Как така нямат пари жени фили за закуска? И чия жена ще бежа? Ти миризлив анален глезос капа мръсен. А що се не ебете и двамата, а? Стига, стара чанто. Копелета, това преспа с жена ми. Подигра ми се. Един път в месеца реших да спа за жена си и какво стана? Фанах трипер. О, няма ядове, но заразих всичките си любовници и сега искат да ме скупате заради това тука. По-напрехте бе, педали! Нямаше да има такива проблеми, ако си опаковаше с мама. Семе таче е бал жена ми, аз се плюща неговата, му си го паковам. Моля, какво си направил? О, ски, какво пише тук? Ще продадат млади помакини на центъра утре. Любо! Знаеш ли какво стана всъщност, Любо? Не аз изчуках жена, тя беше твоя извратен брат. И на всичкото отгоре си изчукал жена ми, най-вероятно сега и тя има трипер. Писна ми от теб, копеле. Ще ти отворя главата! Леща трите флешо яд, правя гадена с преврат, дай жена ти да пречукам. Филмче, клипче, баклава, имаш хубави верна съпругата ти, аз ще чукам. Яке сай дърбуха в плен, виждам имаш дълъг член, но жена ти пак ще чукам и чукам. Виж ви, копеле, най-големите. Тонкано съм го ебал. Да, лапа го, жена ти лапа го, да. Пребирам се, влизам директно в Sims и почвам да чукам жена ти. Моя компютър е по-бърз!